Това ден продължава, уважаеми зрители. При мен са Пламена Игнатова от Клуб Z и Людмил Илиев, който е колега от сега. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравей, Лорчо. Привет. Ние теб. Как сте? Добре. Готови ли сте за преговори? Други да се готвят за преговори. Как ще протекат тези преговори според вас? На финала на преговорите за ротация си спомням, че чухме няколко преразказа, тъй като всичко беше много ограничено като информация до медиите. И това в някакъв смисъл може би помогна на формациите и в предизборната кампания всеки да си дърпа килимчето както е през неговата призма или както на него му е удобно. Сега има ли някаква допълнителна информация? За хода начина, на преговорите, да. За изхода или какво? За хода, начина по който ще се водят. И до къде медиите ще бъдат допускани. Пътувайки насам получих имейл от ГЕРБ. Народното събрание. Да, в който те ще се водят в Народното събрание. Очевидно няма да е при открити врата. Ще има изявление после на участниците. Това е чисто формално. А иначе ти знаеш, вече предполагам сте го обсъждали в студиото, че имаме няколко предварителни заявки от няколко политически сили, че няма да подкрепят такова правителство, че няма да се явят на преговорите, докато други си мълчат все още, така че предстои да видим. На мен ми се струва, че партиите малко се пооплашиха от резултатите на изборите, защото дори най-големите формации отбелязаха спад в абсолютното число на избирателите. Мисля, че те го усетиха още и към края на предизборната кампания. Ако си спомняте тогава, Бойко Борисов започна внезапно да говори по предизборните мероприятия, че хората, които той вижда всеки ден на своите предизборни избирки, той знае, че те ще гласуват за него, но му трябват онези, които няма да гласуват за него. Работата е там, че онези, които не гласуваха за него, отново не се появиха в избирателните секции и много от тези, които гласуваха за него преди, сега вече ги няма. И така се случва с всички партии, включително за тези, които непрекъснато разчитат на предсрочни избори, за да си покачат резултатите, като Възраждане, например, което също отбелязва спад в гласовете. И мисля, че страхът може да бъде един доста силен мотиватор, за да се задейства този път политиците и да постъпят малко по-отговорно и да стигнем до някакъв вариант за правителство. Макар и може би не с първия мандат. Не с първия мандат, това е интересно. По мен вариант, какво мислиш? Вариант има и според мен даже повече от един, за разлика от предходните избори. Както казва един мой приятел социолог, никога не трябва да казваш, че ще получим още от същото, защото самите избори предпоставят вече нова ситуация, в която нещо може да се промени. Още не знаем какво ще прави Има такъв народ. А в БСП така новото ръководство, ако мога така да определя така наречените превратаджии, даде заявка, че няма да подкрепи мандат на ГЕРБ, но да видим в хода на преговорите дали няма да се измисли някаква друга формула, ако Борисов успее да им предложи това така наречено експертно правителство, за което те настояваха. Самия Борисов даде крачка назад, обявявайки, че няма да е кандидат за министър-председател. Не знаем все още и величие какво ще направи, как ще се държи и дали може да бъде приласкана. Така че форматите са повече от този, който всички очаквахме в самото начало. ГЕРБ плюс ДПС плюс Има такъв народ. Има възможности и за по-широка подкрепа. Има възможност дори за правителство на малцинството, колкото и смешно да звучи с под 70 депутати, което да се ползва обаче с явна парламентарна подкрепа на тези сили, които вече изброихме. Освен това, аз очаквам, ако все пак този парламент заработи по-дълго време, често да виждаме и общи гласувания между ГЕРБ и ППДБ по теми, по които те имат сходни позиции. Така че това също не е невъзможно. Замислих се за това, което казваш, че може да не се случи правителство от първи мандат, а от някои от следващите. Какво конкретно визираш? Визирам това, че в крайна сметка, ако се съставя правителство с мандат на ГЕРБ, така, или правителство с мандат на ДПС, нали, знаме, първите ДПС са вече е втора политическа сила, да. Това ще бъдат политически правителства или най-малкото ще се възприемат от всички като такива. Каквито и да са резултатите на изборите, нали, аз говорих за това преди малко, че страхът може да тласне партиите да работят повече за съставянето на правителство, но каквито и да са резултатите, те трябва да се съобразяват с евентуалните политически рискове, ако влязат в открита коалиция с ГЕРБ и с ДПС, нали, доскорошни опозиционни партии или такива, които са се заявявали като опозиционни. И в крайна сметка по-безопасният вариант от политическа гледна точка ми се струва третия мандат, където някой друг вече може да получи
възможността да състави правителство и оттам нататък вече да се действа действително в посока към нещо, което изглежда така действително по-отдалечено от политическите партии, по-технократско и съответно се ползва, нали, с малко повече доверие и с малко повече легитимност. Нали, според мен, след като Бойко Борисов вече направи една стъпка в тази посока, като се отказа от министър-председателския пост, защото осъзнава, нали, че едно толкова явно политизирано правителство не може да проработи, нали, другите партии не могат да рискуват да го подкрепят, мисля, че спокойно може да направи и други стъпки в тази посока, които да направят това правителство, едно правителство с третия мандат, да изглежда приемливо от политическа гледна точка за повечето партии в парламент. Замислих се и за величие това, което ти каза, Плами, дали могат да бъдат приласкани. Истината е, че последното изявление, което слушах на Виктория Василева, беше: ние по-скоро ще сме опозиция, но няма да правим саботажи. Което е своеобразно витиевато изказване. Допуска ли то в действителност да видим величие в управляваща коалиция? Не знам, не можем да гадаем. Историята доказа, че доста пъти сме правили прогнози, които после не се избъдват поради така интензитета на ситуациите и различните политически планове, които са си направили играчите. Аз взимам повод от думите на Люси, обаче за мен би било много интересно как Борисов се отмята от думите си, че той няма да подкрепи повече втори или трети. Лично аз продължавам да мисля, че ако не стане с първия мандат, няма как да се случи с следващите два мандата. Той го каза директно на първия брифинг всъщност, след изборите, единствен до сега. Така е. Че ако не стане с първия мандат, отиваме на избори. Така, по време на кампанията казваше, че ще е и кандидат за министър-председател. Казваше и ако не получа 80 депутати на метър, след е повече. Така че, нали, ситуацията е променена. В това число и за Борисов често се променя. И си мисля, че варианта избори на есен също е възможен. Мисля си също така, имам непопулярна теза, че ако Румен Радев реши да заиграе на партийното политическото поле, това всъщност може да се окаже в помощ на ГЕРБ и на така наречените либерални сили, защото ще имаме едни традиционни антагонисти, с които така, имаме ляво, имаме дясно, които взаимно се помпат едно друго. Да. Но това вече е така в сферата на научната фантастика на този етап. Колко би била коалиция стабилна, основно от ГЕРБ, СДС, ДПС и някои трети? Твърде нестабилна по-скоро. Значи, ако си спомнеш по време на кампанията, веднъж Бойко Борисов говори за възможността да се състави правителство, като тогава обясни, че това правителство трябва да включва задължително ГЕРБ СДС, ППДБ и още две формации. Тоест, една комбинация от четири политически сили, където може да се осъществи някакъв вътрешен баланс и евентуално, ако една от тези политически сили изпадне по една или друга причина, тогава да не се разпадне и самото правителство. Нали? Това е една разумна комбинация. Аз обаче няма виждам как може да се осъществи, ако говорим за едно чисто политическо правителство с мандата на ГЕРБ и на ДПС. Нали? Затова споменах преди малко, че на мене ми се вижда по-вероятно от политическа гледна точка по-приемливо за другите партии да се осъществи с третия мандат. Що се отнася до тази нова формация, която влезе в парламента, нали, аз някакси не мога се още да я нарека партия, защото не съм сигурен, че това действително е политическа партия, нищо, че има съдебната регистрация като такава. Там ние на практика не знаем нищо за хората, които стоят за тази формация. Не знаем как те ще постъпят, но доколкото имаме опит с подобни формации преди в миналото, ние във всеки парламент имаме нещо такова, което влиза и за което не знаем нищо. Доколкото имаме опит от миналото, то те бързо ще намерят начин да се стиковат с политическите сили от статуквото, струва ми се. Точно така, да. Какво ще стане с Продължаваме промяната, Демократична България? Възможно ли да направят крачка назад по отношение на заявената позиция, че ще са в опозиция? Ами на този етап това не се вижда, защото все пак и така управленските органи на различните съставни части излязоха с решение, че няма да преговарят и няма да подкрепят такъв мандат. Там по-скоро интересното е дали те ще продължат да работят заедно.
Има вече между другото гласове, които подсказват, че може и това да не продължи в същата. Точно така. Имаше и публични заявки през уикенда, така интервюта, как трябва да се осмислят нещата. Така че поне на този етап аз лично не виждам как още от първия ден те се разцепват и едната формация решава да подкрепи кабинет на ГЕРБ, другата не. Значи, Пламен съвсем правилно отбеляза, че ако се стигна до такъв вариант, то тази раздяла ще продължи дълго време. Нали? Тя няма да се случи днес, няма да се случи утре, няма да се случи и следващия месец. Във всеки случай на мен ми изглежда, че тези хора нямат друг шанс, освен да бъдат заедно, поне за момента. Тоест не можеш да откроиш някой, който губи повече, отколкото другия? Тоест ПП или... По принцип, в това обединение винаги според мен ДБ са били губещите. Първо те изгубиха водещата си роля в градската десница, когато се съюзиха с Продължаваме промяната. Изгубиха една голяма част от избирателите си за сметка на Продължаваме, в полза на Продължаваме промяната. Изгубиха и инициативата, когато става въпрос за политическата позиция на тяхното общо обединение. Обикновено позициите идват от Кирил Петков, от Сен Василев, но много по-рядко чуваме гласовете. Те бяха замлъкнали още в 49-я парламент, между другото, преди да се стигне до преговорите дори за ротацията. Това ми изглеждаше тогава, нали, като една предпазливост от тяхна страна, нали, опит да се поддържа една известна дистанция от Продължаваме промяната. Въпросът е, че това не изглежда като добра тактика, защото то продължи по същия начин и по време на предизборната кампания. И някак си изглеждаше така, загуби се баланса между двете сили в това обединение и някак си изглеждаше така, се едно Продължаваме промяната, всъщност е доминиращата сила и съответно водачите на Продължаваме промяната са тези, които реално движат и задават посоката на дясното обединение. На практика дори те водеха отделна кампания по моему от така, да. Това, което наблюдавах. Кой е големия губещ, вече можем да видим, когато направим вътрешното разпределение в парламентарната група. Там ПП доминира като брой депутати. Големия губещ е България. ДСБ запазва позиции, може би и поради тази причина Атанас Атанасов поиска вот на доверие, а не подаде оставка, както Христо Иванов. При всички положения, за да се разделят, те трябва да имат така легитимен разказ за това. Той е наличен да в момента? Не знам, не мога да преценя. Давам цитат от много любопитно за мен интервю на Радан Кънев пред БНР сега All Weekend, в което той каза, коалицията ППДБ във вида, в който е, няма видимо политическо бъдеще, вече подкрепата е твърде ниска, тенденцията е пределно ясна. Продължаването на същата политика, независимо от оставката на Христо Иванов, няма да промени нищо. Ние сме на парзалката и тя е добре намазана. Посоката е надолу. Аз това имах предвид, като казах някои интервюта от този уикенд, които вече дават заявка. Така ли иначе ПП и ДБ, като партии и коалиции, бяха много различни изначално. Помним там левите, цели, десните, мерки или обратното и така нататък. С леви инструменти, десни цели или обратното. Да, месеците преди така разтурянето на седянката, видяхме в ДБ да говорят за завръщане към корените, за консолидация, за която консолидация се говори още от времената на реформаторския блок. Така че може би, защото сега виждам, че текат най-различни оценки, депутати и говорители на дясната коалиция си правят някаква равносметка какво се случи, защо се случи. Може би, когато те наистина оценят вътре своето представяне и дали ще се завръщат към корените и ще представляват някакво обединение, което ще разговаря и с другите, а няма да смятат, че те са болни от енцефалит, ще имат вече някакъв мотив да се разделят с ПП и да кажат, ние се връщаме към нашия си първоначален облик. Финални думи? Нека да видим какво ще се случи. Според мене има известно основание да очакваме, че правителство ще има. Както казах, страхът може да бъде много силен политически мотиватор и аз лично на това се надявам, защото, честно казано, в новия парламент не виждам нещо друго, което да може да тласне политическите партии една към друга, за да съставят най-накрая едно стабилно правителство. Или поне толкова стабилно.
Благодаря ви много, колеги, че бяхте тук и направихме този анализ. Ще видим как ще стартират преговорите. Между другото, от утре ще е много любопитно за всички нас. Не е ли от днес? От днес всъщност, да. От днес са първите два разговора, утре са останалите. Да не побъркам повече. Да видим колко ще е стабилно едно такова нещо, когато започнат да се редят регулаторите, например, или членовете на Висшия съдебен съвет. С нетърпение ще гледаме, да, още от днес. Ако има още мнозинство за регулатори и подобни неща. Да. Ако, да, там трябва и по-особено мнозинство. Благодаря ви още веднъж. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след това продължаваме до 12. Останете с нас.